ти се сипа, ни казват всеки ден. Комунизмът е виновен, че няма да ядем. Комунизмът то се знае, унищожи народа. Но комунизъм няма 30 години, хора. От 30 години било какво било и имало проблеми преди 30 лета. Не ме засяга мене, аз живея днес в този скапан ден. И комунизмът е добро решение за мен. Комунизмът е добро решение за мен. Било без свобода, без воля и кураж. Успявало се само ти ако си наш. Стари са историите ви от памтивека, а друго го вълнува днес човека. Вълнува днес човека. Дали през комунизма имало е глад? Дали се унижаваш за парчето хляб? Нашата европейско-щатска демокрация 10 ден затрива българската нация. 10 ден затрива българската нация. Знаеш ли, че 20 души се запалиха сметките, защото не можаха да платят? Мъж уби жена си и двете си деца, защото като примка върху тях висеше кредита. Висеше кредита. Две жени умряха от гладосеска къща. Съседът им обаче плюска и повръща. Да не ти платят заплата не е новина, а синдикатът те предаде. Просто ей така. Синдикатът те предаде. Просто ей така. Синдикатът те предаде. Просто ей така. Хиляди умират, защото са им скъпи нужните лекарства, нужните грижи. Ела да ти покажа Видин, Плевен, Лом, Родопите и Странджа, навсякъде погром. Горите ни изсякоха, морето бетонираха, храната ни прецакаха, живота узурпираха. Морето бетонираха. Живота узурпираха. Казват имаш избор, но избор ли е това? Избираш между хляба, семейство, свобода, или си пък подмолен слуга на господари. Събираш си хартийки, но нямаш идеали. Събираш си картинки. Нямаш идеали. Или пък си мизерник, не връзваш двата края. Работиш и се потиш, а беден влизаш в рая. На никой не му пука за твоята тежка мъка. Забравен и отхвърлен, отиваш на боклука. Забравен и отхвърлен. Отиваш на боклука. Така че не ми пука за вашите наши битки. Преди десетилетия да ходите с плитки, късите поли